Здравейте, казвам се Владимир Енев, на 26 години съм. Роден съм в град Тутракан, но по-настоящем живея в град София. В момента се занимавам с продажба на мотоекипировка, части и аксесуари, предимно онлайн търговия, управляване на складове и логистика. Това се случва последните 4 години. Хобитата ми през годините са били доста, тъй като съм човек, който обича да експериментира, да пробва постоянно нови неща, но хобито, което винаги ми е било интересно и никога не ми е омръзвало, това е музиката. От малък се интересувам от музика, предимно от рок музика, но и от сходните към нея, така, произлизащите от нея стилове. Като тинейджър започнах да свира на електрическа китара, последните години започнах да свира и на бас-китара. Като малък, толкова голям интерес специално към китарите не съм имал. Имах интерес към музиката като цяло, просто съм меломан. Това, което отключи интереса ми към китарите, беше, че понеже съм роден в малък град, там няма много голяма възможност за хобита, за различни уроци и така нататък. Това, което беше единственото, което беше свързано с музиката, беше или народни танци, което никога не ме е влечало да танцувам. Другото беше, имаше в града уроци по акустична китара. Китаристи в музиката има много, на които всички като мен се възхищават, но няма един, който да каже, що е човека, към когото се стремя, на когото искам да приличам, защото всеки носи различни неща в начина си на свирене, начина на звукоизвличане, стила, в който свири и така нататък. По-скоро при музиката идеята е да намериш твоето собствено звучение, не да копираш някой друг. Така че общо взето винаги съм гледал да гледам различни музиканти, различни и по стила, по който свират, и жанрово дори, за да мога да попивам възможно повече от тях и да разнообразявам своята собствена музика. Върлуват слухове, че бас-китарата е по-лесният инструмент, че там почти нищо не свириш. Напротив, не е така. Това, че в рок-музиката има много песни, в които бас-китарата е по-семпла, не означава, че няма стилове, в които тя взема превес. В рок-музиката електрическата китара, тя е водещия инструмент в този стил, затова там има повече интерес. Но да речем в джаза, бих казал, че баса има доста по-голяма роля. Иначе разликата е това, че бас-китарата, тя е предимно свързана с ритъм секцията. Тя е инструментът, който е връзката между барабаните и останалите инструменти. Защото тя поддържа ритъма, задава тоналността, в която се свири и така нататък. Видимите разлики са, че бас-китарата, тя е с доста по-дебели струни, отколкото електрическата китара. Свири в доста по-нисък регистър, се освири басовите партии, а електрическата китара свири по-високите партии. Проявяваха интерес също в музиката, от която аз се интересувам, с течение на обстоятелствата, тъй като свирихме общо взето, ходехме си на гости, свирихме ту на единия къщата, на другия апартамент и така нататък. Нямаше как да се получи нещо по-сериозно, аз на онзи момент много исках да се случи нещо по-сериозно. Посетих един, то беше училищен такъв извънкласен детски център, в който там се практикуваше пеене, танци, шахмат, рисуване и така нататък, но нямаше нищо общо свързано с група. Това, което направих тогава, беше да отида при директорката на това заведение, да споделя, че искам да направя нещо такова. Тя откликна доста бързо на това нещо, веднага ни предостави репетиционна, където да репетираме, свързани с хора, които се занимават с това нещо, помогна ни да намерим и други музиканти, с които да работим. Първата група тръгна, казваше се New Page. Имахме така доста приключения заедно, постоянно обикаляхме някакви градове в България, обикаляхме фестивали, клубове и така нататък. Ние свирихме тогава предимно blues rock, защото това ни влечеше.
Свирихме ZZ Top, свирихме стари блуз парчета, свирихме Джобо на маса, Анук. Основно свирихме блуз рок, защото по-голямата част от групата това си слушахме и в ежедневието и това ни влечеше. Никога не ми е идвало на ума да се занимавам с поп-фолк, тъй като никога не ми е харесвало като стил. Не, че имам нещо против хората, които го слушат, но предпочитам да не е в моето обкръжение. Общо 2 години свирих в една софийска група, която свири симфоничен метал. Определено си мисля, че музиката все още има бъдеще в моя живот. Аз съм човек, който често е спирал да се занимава с музика активно. При всяко спиране нещо ме кара да разпродам всичката техника, която съм накупил. Китари, усилователи, ефекти и така нататък. Защото когато ги видя във ъгъла и виждам, че не се ползват от мен, ми става гузно от самия себе си. И решавам да ги продам. В момента, в който ги продам, усещам нуждата да започна да се занимавам отново. Ако трябва да опиша живота си до момента като песен, тя определено няма да е рок песен. По-скоро ще е с песен на Sting, Fragile, защото в нея се споменава колко крехки сме хората всъщност. И вътрешно, и външно, и физически, и умствено. Това е песента, с която бих описал живота си.